Добро утро на всички, които отварят очи след 7.30. 7.34 е прогноза за дъжд и захлаждане. Чухте, но от политиците закани за партийна лятна жега. Ще се стигне ли до политическа буря, скандали, взаимни обвинения и един нов вот на недоверие, с който БСП ще атакува правителството. Този път темата е сигурност. Защото, според левите, сигурността в държавата липсва. Управляващите пък отговориха, че не виждат аргументи. Даже се чу нещо за поезия и проза вчера. А какви реплики си размениха двете страни вчера, да чуем сега и после ще продължим разговора с депутатите Мануил Манев и Иван Иванов. Не е нормално чистачка да има най-голямия кураж в дадена институция, в която бягат за затворници. Или пък да има министерството да спи и да не знае къде трябва да потърси един престъпник. Дори последната случка, за съжаление фатална, която стана инцидентът с военният хеликоптер, показва наистина, че ние имаме огромни проблеми в сферата на сигурността. Аз там не видях конкретни аргументи за вот на недоверие. Имаше общи приказки, поезия в проза общо взето. Темата за сигурността не влиза повреда на някаква машина, на някакъв апарат, на какъвто и да е уред, не влиза в темата за общата сигурност. Нека да си припомним, когато беше първият управленски мандат на премиера Борисов, колко бяха отвличанията, колко бяха убийствата и какви бяха нивата на контрабанда, които се осъществяваха под вечното ръководство на тогавашното управление на БСП. Добро утро на гостите ни в студиото и да започнем с вас, господин Иванов, понеже БСП ще внася този вод. Ако искате в стихове, ако искате в бял стих, да кажете кои са основните причини, мотивите. Благодаря ви, но все пак един вод на недоверие едва ли влиза в графата поезия. Сигурно това е една сериозна част от парламентарния живот на държавата. Основните ни мотиви са липсата на сигурност в изобщо по времето на третия кабинет Борисов. Един изключително важен елемент от държавното управление, който по конституция е заложен и за съжаление политическото ръководство и на Министерството на вътрешни работи и на самото правителство в тази посока търпят провал след провал. Нека да започнем с разстрелите, които бяхме свидетели още в началото на председателство. Едно отвличане, което и до ден днешен нямаме отговор какво се случи. Минеме през това бягство от затвора, което се случи така абсолютно невиждано до този момент. След това този разстрел, който стана на центъра на Ботевград, стачките на полицаите, напрежението в системата сигурност и стигнеме до вчерашния инцидент в Угърчин и онзи ден с падането на хеликоптера. Един низ от събития, което показва, че гражданите не са сигурни в своето ежедневие, не са сигурни по време на когато изпълняват своите задължения като работещи, вечерта, когато се прибират от работа. Изобщо имаме една изключително сериозна среда на несигурност, а не по-скоро на сигурност, което автоматично доведе до извода, че следващия вод на недоверие, който ние трябва да внесем, е именно от теб за сигурност. Аз първо искам да попитам колегата, като говори за вот на недоверие, той сигурен е, че има такъв вот. От предния път 3 месеца го моткаха, 5 пъти сменяха темата, но добре, да речем, че са решили, да речем, че ще се случи. Всичко това, което казва колегата в момента и което се носи по медиите от вчера след тая пресконференция, на съвсем обикновен език е чиста боза. Защо? Ми да си говорим конкретно. Като говориш, че хората живеят в несигурност, трябва да вадиме данни. Битовата престъпност е намаляла. Реално намаляла. Да, имаме инциденти. Да, има пропуски. Да, има трудности в работата на някои от секторите. Примерно на сектор издирване. Ама защо? Защото 2013 година първото нещо, което направи правителството, излезе, можем да го извадим и да го проверим по всички медии тогава, близо 50% съкращение обявиха. Хубаво, че не го направиха цялото. Съкратиха само тия, които им бяха неудобни и не бяха така приятели на БСП. А в МВР и в системата на сигурността, между другото, в която тая система на сигурност трябва да имаш поне един час работа вътре, че да говориш за нея. Нарушиш ли приемствеността професионалистите да не могат да обучават и да не могат да учат на оперативна работа, защото
голямата част от това, което изброи колегата, са проблеми с оперативната работа. Няма ли ги старите специалисти да учат младите по време на работа? Как се работи с агентура, как се правят оперативните дела, как се водят и така нататък и така нататък. Системата иска след това 20 години, за да я възстановиш. Тоест сега ви трябва 20 години, за не, да я възстановите? Не, съм казал това. Виждате, че Министерството за една година направи неща, които са положителни. Но една година в Министерството на вътрешните работи, при разрушената система на Министерството на вътрешните работи, е много, много кратък период. Но въпреки това системата се подобрява. Слушах и министъра, който каза, при толкова искания и дадени неща в МВР, аз не съм доволен. Сега перефразирам от начина, по който в смисъл самия той... Вие да виждате доволство в мен или като говоря да казвам, че нещата не трябва да се поправят. Трябва да се работи и се работи. И министъра е обещал, че ще представи неговата визия съвсем скоро за сериозни структурни промени в Министерството, които да доведат до повишаване на функционалността му. Но не. Вижте, БСП в момента имат нужда от друго. В началото на председателството вод. Края на председателството някакъв вод. Без значение за какво. И ще видите сега колко дебати ще минат по това. Ма трябва ли да е за сигурност? Ма не трябва ли? Ма кой? Ма как? А защо включваме проблема с хеликоптера, за съжаление, тия двама страхотни млади пилоти, не ми е също много ясно. Може би е точно така показател на темата. Политика. Просто политика да правим от всичко, без значение кой я прави, как я прави. Трябва да има политически скандали. Това не прави чест нито на БСП, нито на президента, дори който го носи това в последните дни. Сега. За съжаление, аргументите не са в полза на господин Манев и на партията, която представлява. А това, кога ще се внесе вота, това е изключително ясно, точно. И темата е сигурност, и мотивите за вота ще бъдат внесени още следващата сряда. Няма никакви колебания в тази посока. И още ви искам да кажа, че едно председателство не трябва по никакъв начин да бъде параван на всичко тези безобразия, които се случват в държавата. На системата сигурност, сектор сигурност не охваща само Министерство на вътрешните работи, това охваща много други части от обществения живот. Това са финансовата сигурност, това е отбраната на страната и, разбира се, Министерство на вътрешните работи. Аргументите, за съжаление, показват нещо съвсем друго. Когато ГЕРБ поемаха управлението на държавата, те бяха с един голям лозунг във всяко едно населено место. Ще има полицаи, ще има охрана и така нататък. За съжаление, това нещо изчезна. Признава си го и министъра на вътрешни работи. За съжаление, в Министерството на вътрешни работи се води един експеримент, който ще завърши с фатален край за пациента. Той започна още от госпожа Бъчварова, сега минава в момента през министър Радев и ще завърши най-вероятно с панахидата на службите за сигурност. Казва ви, господин Манев, че проблема е, че по времето на БСП не се е прекъснала тази приемственост. Сега трябва 20 години. По времето на БСП се увеличиха заплатите на служащите в Министерството на вътрешните работи. Изкушавате ме. Не прекъсвайте, господин Манев, прекъсването не е аргумент във ваша полза. Добре. Това, което се случва в момента, е резултат от една упорита работа. Въпросът ми към вас е ясен и точен. Вие този резултат, господин Иванов, откъде го научите? Вие нямате един ден в това министерство. Два пъти, никога не сте стъпвали вътре. Откъде пък го научихте този резултат Манев, и процесите, които се движат вътре? Министерство, ще бъде доста по-интересно. Сега трябва да се изслушваме. Да се изслушваме, господин Манев, пак казвам, прекъсването ви не е аргумент на общи приказки. Не е общи приказки. По отношение на служителите на МВР е опасно. Не са виновни служителите. Виновни са ръководството на министерство, защото ги докараха на просто ще тяга. Експерти и специалисти ги пъдихте ги като кучета от министерството и сега ми говорите за мотивиране. Никой не разбира. Ако господин Манев престане да прекъсва, което ще бъде една поява на добро възпитание, което то липсва. Вашите лекции по отношение на МВР и сигурността, учени и гледани от филмчета и от книжки, аман от тях. Вие да се слушате, иначе ако бях се слушали, няма да стигна да има полицията. Чакайте малко, няма да може да продължим така. Вие познавате ли човек, служил в това министерство, да сте седнали и да сте говорили с него като колега? Десетки, да ви каже, в очите, да, напротив, че вие обезкървихте това министерство. Господин Манев, когато дойде, господин Манев, добре, господин Манев, ще се прекъсна нещо. Да, ма не, то аз искам да се включа, но както и да е. Искам да ви питам следното. Вие смятате ли, че трябва да бъдем доволни от системата за сигурност, като изключим в този разговор, в този въпрос конкретно? Не.
Вие, ако бяхте опозиция, щяхте ли да искате такъв вод? Той ли ще които ми задавате? Не, вие би трябвало да ми отговорите. Така, за втори път днес ще кажа. Не можем въобще да говорим за доволство. Ние говорим за това, че тази система има огромна нужда от подреждане. И за да се случи това, една година след това, което направиха с нея, е много малък срок. И въпреки това, Министерството показва, че може да се справя, но му трябва просто време. Посочи ли господин Иванов преди малко стачки? Че стачки. Посочи ги, нали? Решиха ли се проблемите там? Имаме ли сега добър диалог с професионалните организации на Министерството? Не знам, имате ли? Има, разбира се. И то е видно. Въпросът е в друго. Въпросът е, че тази система не може да бъде рушена. Дали сте се разбрали с професионалното ръководство, а дали професионалното ръководство работи добре с вас и дали си върши работата? С кого с нас? С управляващите. Ма разбира се, че работи. Гражданите за безнаказаност на престъпници. Това е единствеността. И това, което се случи в Ботевград, и това, което се случва в нещо... Какво се случи в Ботевград? Хайде да видим най-накрая какво се случи в Ботевград. Че много ми е интересно. Излязаха двама, стреляха се на средата и на центъра на града. Както казах ти, в парламента, като тексаски там какви бяха. Вие пък къде бяхте, как разбрахте, видяхте ли го това, прочетахте ли го някъде или някой ви го разказа? Господин Манев, достатъчно информация получихме от медиите, получихме от гражданите. От медиите, когато вадиш... Когато вадиш доводи от медиите за системата на сигурността на и излизаш и казваш, аз съм експерт и сега ще ви обясня. Господин Иванов, вие като смятате, че проблема със сигурността е толкова наболял и страшен, защо не искате подкрепа от други за този вод? Оставаме с впечатлението, че искате един фойерверк да има и повече нищо. Ние очакваме тази подкрепа. Вота ще бъде внесен изцяло единствено от БСП. Аз съм убеден, че по тази тема ще намерим достатъчно съмислици в Народното събрание. Вие сте убедени в много неща, само че те не са факт. Е много сериозна и ако не се вземат мерки в тази посока, единствено гражданите ще вземат правосъдието вече в своите ръце, защото отсъствието на държавата от този сектор е повече от очевадно. Другият упрек към вас е, че към тази тема прибавихте и хеликоптера, с което политизира разговора за армия. Пак казвам, сектор сигурност има доста изменения. Това е финансовата сигурност, отбраната и Министерството на вътрешните работи и всички други структури, които работят в този сектор. Не, просто президента излезе и каза, че е политически проблема и те трябваше да зачерпят. Кое? Това, което каза президент. Той преди това го казваше за... Помните ми каза само първите думи на изказването на президента преди да започне да философства по темата политика с проблема с хеликоптера. Че това не трябва да се политизира. И веднага след това едва ли не бесилки за политици сега, които са виновни. Виновни са, разбира се. Президента на Република България вчера след това изказване, което направи, вече не е президент на всички. Той е президент на БСП. С тези упорки, господин Манев, не са упорки никъде. Няма да върнете живота на загиналите пилоти и моите образование. Политизирайки този проблем за тия две момчета, които загинаха и правейки го политически, ние нито ще ги върнем, нито ще направим нещо. Ние направихме това. И то, между другото, много ми заболя. Гласувахме заедно, че трябва да се дадат пари. Заедно гласува. Побъркате се с това и сега трябва да има вода. Ви кажа години наред с и без този президент, с и без този военен министър и управление. Гледаме, че проблема с модернизацията на армията си е проблем. Независимо, ма никой не излиза от това уравнение. Вие не бъдете толкова съгласни. Ама чакайте да си видим сега неща, защото е много интересно. Ето този президент беше командващ на военно-въздушните ни сили. Да. Същия, нали? И беше доволно управлението от него. Точно така, хората бяха доволни. Вие казахте, че от години няма промяна. Аз говоря, че модернизацията на армията продължава толкова точно години, че не мога спомня началото. Беше ли командир на военно-въздушните сили? И не съм извадила никой от уравнението. Какви са фактите? Ама защо гледате само в другото? Аз ви казвам, че тук има един общ проблем. Ама сега ни беше надеждата, че ще имаме реални неща. Ама проблемите дървета не виждат гората, не виждат общия проблем. Не виждат, че армията колабира. Да се връщаме, да ставаме сега политически лица. И трябваше години наред да слушаме, че има обвинения за корупция от едните и от другите по отношение на тази модернизация. Не е това чувахме. Армията наистина има проблеми. И МВР има проблеми. И те се решават... Ето за това трябва да спорите, за да може да бъде оправено положението. Те това се решават държавнически, а не с политическо говорене по студията. Но то няма от държава, експерти, политика в тази посока. Които просто са чели и чули. В тая посока няма политика. Говоренето по студията, по телевизиите и по радиото, на политически тези, говорене на ангро, както казва народа ни, няма да промени средата на сигурност. Финални изречения.
Очевидно системата на сигурност колабира. Единственият начин да бъде решен този казус е управляващите да си ходят и да дадат възможността на можещите, на тези, които имат ясна визия в тази посока, да оправят положение, защото очевидно гражданите ще спрат да ходят полиците и ще вземат правосъдието. Пази Боже, професионалисти като вас, господин Иванов, да оглавят МВР някога. О, дай, не дай Боже, като пази ти, като Боже, вас. Нали, това пази е Боже. Очевидно и е ясно на всички. Вижда се вече сега... вие какво правите и докъде водят нещата, така че аргументите пак казваме са ваша полза. И още. Благодаря ви много за това участие. Ще следим какво се случва с този вот и